Прочети и сглоби е поредица от образователни и занимателни книги, подходящи за децата между 7 и 14 години. Всяка книга съдържа интересна и полезна информация за различни теми, свързани с науката, историята, природата или техниката. Книгите са обогатени с красиви иллюстрации, схеми и диаграми, които помагат на децата да разберат и запомнят по-лесно информацията. Освен това са съпроводени от елементи за сглобяване на макети, които допълнително стимулират творчеството и фантазията на децата. Те са забавни и образователни, развиват пространственото мислене, логиката и моториката. Поредицата прочети и изгуби предоставя на децата занимателен и лесен начин да се запознаят с различни области на знанието и да разширят своя кръгозор. Темите в нея са разнообразни и покриват различни сфери на знанието. Подбрани са така, че да отговарят на възрастовите и познавателните потребности на децата, като им предлагат интересни и полезни знания за света, в който живеят.